Здравейте, приятели! Летният трансферен прозорец вече официално е отворен от днес до 30 август, включително в големите първенства, но днес ние започваме с няколко треньорски рокади в големите първенства. Най-напред, извънредни новини от Дортмунд, където Един Терзич е решил да напусне треньорския пост в Борусия. След като през изминалия сезон изведе клуба до финала на Шампионската лига, сега Терзич е взел решение да напусне Борусия Дортмунд, като посочва вътрешни проблеми в клуба като основната причина за напускането си. Големия фаворит за заместник на Един Терзич е Нури Шахин. Турчина беше част от щаба на Един Терзич в Борусия Дортмунд. Знаете много добре, че той и като футболист прекара по-голямата част от кариерата си в Борусия Дортмунд, така че се очаква съвсем скоро да има развитие около треньорския пост в Дортмунд. Милан вече има нов треньор. Официално Пауло Фонсека беше обявен за заместник на Стефано Пиоли, който напусна клуба по взаимно съгласие. Договора на Пауло Фонсека ще бъде за 3 сезона, т.е. до лятото на 2027 година. За последно Пауло Фонсека води френския Лил, с който завърши на 4-то място в Лига 1 и така изпусна директно класиране в Шампионската лига. Специалиста вече има известен опит като треньор в серия А, след като води тима на Рома в периода 2019 до 2021 година. В Ювентус също вече беше въпрос на време да излезе официално съобщение. Тиаго Мота е новия треньор на старата госпожа. 41 годишният специалист направи брилянтен сезон начело с Болония и осигури участие в Шампионската лига за клуба с 3-то място в серия А през изминалия сезон. Договора на Тиаго Мота също ще бъде за 3 сезона, като на Пауло Фонсека до 2027 година. Нов треньор се очаква да има съвсем скоро и в Олимпик Марсилия. Ръководството на клуба се е спряло на Роберто Де Зерби. Италианецът вече е договорил личните си условия с клуба, така че се очаква съвсем скоро той също да подпише 3-годишен договор с Марсилия, като в момента се изчистват последни детайли по договора на Роберто Де Зерби с Олимпик Марсилия. И когато споменахме Болония преди малко, новини около звездата в атаката на отбора Джошуа Зиркзе. Ръководството на Милан е уведомил Болония, че възнамеряват да платят откупната му клауза, която е в размер на 40 милиона евро. Милан, както знаете, търсят заместник на Оливие Жиро, който пое като свободен агент в посока МЛС. И сега предстои да се договорят личните условия на Джошуа Зиркзе с Милан. Байер Мюнхен също има клауза за откупуване обратно на бившия си футболист, но се предполага, че Джошуа Зиркзе предпочита да остане в Италия, тъй като вече се е установил, разбира се, там. И завършваме днешния епизод с новини около Начо. Испанският защитник, който ще напусне Реал Мадрид като свободен агент през това лято, е получил предложение от саудитския Ал Итихад. Предложението е, разбира се, за огромна заплата и 2-годишен договор, като Начо е споделил пред свои близки, че има няколко предложения от Европа, конкретно от Германия и от Испания, но предпочита да продължи кариерата си в клуб от Саудитска Арабия или от американската МЛС. Ал Итихад се надяват да използват влиянието на своя спортен директор Рамон Планес. Той е испанец, бивш спортен директор на Барселона и Реал Бетис и се надяват заради испанската връзка той да убеди Начо да избере Ал Итихад. Преговорите между клуба и Начо продължават, но се очаква в близките няколко дни да има развитие около този трансфер. И така, приятели, това беше всичко за днес. Благодаря ви, че гледахте отново. Абонирайте се за канала, ударете по една камбанка, за да не пропускате нищо важно и ще се видим следващия път. Чао от мен!